господа, казват, че е необходим поне един чужд език. Съгласен съм, има места по тялото, които сам не можеш да оближиш. Но в следващата игра говорим за езика на асоциациите. Добре дошли в Ко каза ко? Любима игра. Любима игра. Много. Първи срещу картинките ще играят Коцето, Фънки и Софи. Заповядайте, мили моли. Коцето, Хайде, Фънки стане и Софи. Ти си знаеш, че ме ползват сега. За тази тройка е бетон. Цялата филхармония изкарах. Фънки и Софи. Фънките си Дайте втори. малко да ги Добре. наредим, да има Ако някаква искаш... така. Добре. Сме си Не. по-близко, хай тук. Това е за камерите е наредено. Не бутайте, защото за камерите е наредено. Ние имаме една камера, тя са мога места. да си... Сигурен съм, че знаете правилата. Да. Фънки? Не. Не ти си знаеш. ни ги Все пак кажи, ще ги да. кажа. Софи, Софче, я ти ги Кажи си ни обясни. ги ти, че и аз забравих. Добре, ще ти ги Вече съм припомня. старост, Значи, ти, Коце, Да, аз, да. трябва да обясниш на човека пред себе си какво виж на снимка. На снимката, която ще излезе на То този все екран. още нема филм. Сак само Добре, дигам очилата. но без да използваш звуци. Пълно муте. Демек само движения, коц. Ага, Да, Демек. хай. Какво Да, Софи? само движения. Демек само движение. Да, без да говоря. Да, без да говориш. Познаваш само ти, Фънки. Само ти. Ти си средния, само ти. Аз трябва да познавам. Да, ти трябва да Аз познаеш. ще Софче, ти мълча, мълчиш. да. А на къде гледам? Да Не, стане? сам към коцето. Коцето ти Ти си гледай обяснява на теб, коцето. разбираш? Брат, Да не гледай. се обръщам. Ти не се обръща. Коцето ти Ние обяснява знаеш, на че тебе. на енергиите ти сам... работим. Аз съм така трагедия. Не, не Мен си. въобще не Само ме дива с за това. тяло, без звуци. Как ще В момента, разбера? който познаеш, ти отиваш на неговото място, И па задаваш за мене. Софчето иде на твоето място и ти обясняваш картинките, която виждаш на стената. Софчето е шампион. Ой, Нещо яко много неясно? сладко тук. Софче, там ли си? Добре, готово е. Игра. Рекорда да ви кажа, скъпи мои. Рекордът е 12 познати думи от Боби и негов отбор. Мани го, Боби, нищо не става. Сега ще виж кой Без това. никакви звуци, моля ви. Само напред. И много важно нещо. Имате 3 минути на разположение. Трябва да познаете максимален брой думи в рамките на 3 минути. Тоест играем за време. А тук няма победители, хай. Нали? Няма, бе. Така си играе. Ни хонорари, ни победители. Нищо няма. Тук всичко е френди. Ние френди работим от 20 години. Ох, защо на мен да Вашите- ми се падна това? Какво? Защо на мен да ми се падне това? Нещо е, брадаре. Що не потънчи? Ами, случайност. Що Нека първи играта са игри? започне, вашите 3 минути започват да текат. Само Сега, виж кой е вата. давай, давай. Давай, предполагай, какво е това? Някакъв предмет, предполагай. Давай, какво е това? Къщичка за птици! Друго. Давай. Без да говориш, без да говориш. Само къде ме тело. чу- къде ме чу, че Давай, говоря? давай, моля те. Виждам. Патка! Корморан! Не с П започва, но не е патка. Даже с Па започва. Палатка! Да, бързо. Играете за време. Отивам отзад. ти ела Софче, О, си, аз Давай. съм си зад теб. Нали Давай, песента обяснявай му следващото. палатка? Давай. Обясни това, което виждаш на Софи. Аре, аз не ма гледам. Обясни, само с тяло. С тяло. Чучек ли е това? Танцорка? А? Танцорка? Ами... Певица. Не се обачте, няма да подсказвате. Чуваш какво казвам? Приятел, Да не съм аз, бе. Софи, давай. На къде да ходя? На последното, Браво, въртите се. ама той може да посочи нея. Той не говори, той няма посочи от Софче, давай, Добре, давай, давай. за време играем. Кой е това, бе? Не го ли знаеш? Не гледай в очилата си! Не гледай в Гледай, очилата си! Матуце! Давай, Не, бе, защото не виждам. предполагай. Къпеш се. С какво? Шампуан. Браво, Давай, Икона! няма да пееш в очилата си. Давай. За време играйте, за време, Виж кой момчета. е. Давай, Аз съм Ай, много сега. тъп. давай. Балерина! Да. Кънки! Зимни кънки! Какво има там? Да, не готов. добре, е. Фигурно пазаляме! Да, Само фигурно параталя. играйте за време играете. Аре, Софче, давай. Фанкар, Айде. давай. Не се обръщай. Нема се обръща. Давай. Нищо и да не познаем, нема се притесня. Няма да се притеснявай. Джоп ли е това? Джоп ли е? Не!
Нищо. Давай, Панкар. Нема да позная. Чакай. Това е какво гривна? Часовник. На пролетта какво, Совче? Мартиничка ли? Давай, бе. Коце, минавай. Давай, Коце. Не се обръщай, Не се чувак. обръщай. Давай. Залез ли? А? Залез ли? Какво? Залез ли? Залез ли? Какво Не се обръщай. Тя си го каза. Е, това как да го обикаш? Залез ли това? Ама тя го каза. Ема как да... Комбайн, бе. Еми аз бях залез. Добре. Давай, нови. А, то пише, бе, То ще ми извади. Ема аз вече не виждам, нали носи очила. Мале. Аре, брадъре, давай. Давай, нови. Е, аз грешим. Благодаря ви. А представи за котето... Пак се супер. Не сте прочетал комбайна. Ама как да ти обясня комбайна? Според мен Не, бяха просто бяха трябваше да убийство, видиш според мен. Совчето, която вика, залез ли е това?